И здравейте хора, аз съм Мони. Днеска ще играем на Fortnite. Както виждате, скоро, буквално вчера ми купиха Brawl Pass-а. Аз съм 54 левел и в Brawl Pass-а вече съм чак до... Опа. Само намеря. Съм ето тук. Скоро го отключих и сега взимам и сега събирам звездички за този левел, за да отключа ето този нов скин. От Brawl Pass-а имам на ето този, ето тия отгоре виждате трите скина. Този и този. На този пък имам ето тия два скина. Този и ето този. На тази имам само този скин, а на тази имам два скина. Дори май не са два. Ето този. Ето този. Ето този. И ето този. Може би ще кажете, че са еднакви, обаче въобще не са еднакви. Поне в вкусите да. Не. Бате, що игра с тая? Cancel. Никакъв шанс да игра с тая. Дъп. Що е по-добре. И така, нека да започваме. Хора, на мен ми отне повече време да нагласа телефона в правилната форма, да ми вземе телевизора, отколкото да играя сигурно. Ще изиграя горе-долу една игра, да кажем 10 минути, 2 игри 20, 3 игри 30, значи към 3 игри ще изиграя. Обаче стойката е малко неудобна, защото пред телевизора. И не знам къде да застана. Може би тук. И сега просто чакам. Така, къде да падна? Айде. Тук ще падна. Така, хора. И сега падам. Тук, поне доколкото знам, имам доста късмет. 3-2-1 скок. Право надолу. Малко натам, надолу, натам. И трябва да съм добре. Да. Глайдерът ми е доста як. Преди ми беше един от обикновените. Обаче, разбира се, Brawl Pass променя всичко. Хора, мисля, че няма как по някакъв друг начин, но не от Brawl Pass-а да си вземеш скин, освен ако си купиш V-Bucks и с тях... О, епик! Какво е това? Все едно аз тия без ги... О, син чест?
Някой ме стреля. Чао, чао. Лека нощ. Опа. Не само да си... Бате! Добре, това беше ужасно. Този път няма падам тука. Имам че то всъщност... Че е редиъп. В хора не знам този път къде да падна. Значи... Силните често не ми дадат късмет. Хора, ако някой иска да ми стане приятел в Fortnite, може да ми види името, не го крия. Обаче като стана малко по-известен, по-скоро да си го покривам малко. Че... Да кажем 100 човека да ми изпратят тук един... Чайте. Да кажем 100 човека да ми изпратят някакъв invite, friend request или каквото и да е. Хора, ето и казвам, че ми е едно от любимите оръжия. Отблизо, отблизо бие по доста. Обаче едно от най-любимите ми оръжия е, мога да кажа, че е шотгън. Добре, откъде мина... Откъде мина... По-скоро да падна ето тук. Това не е град. Не очаквам никой да падне там. Така че би трябвало да съм си добре. Хайде само надолу. Оп. Хора, надявам се да се чувам. Аз съм го нацелил. Аз съм го нацелил точно. Аз съм оцелил Ребул 2. Оп, шотгън. Хайде. Така. Оу! Това забелязах го. Ха-ха-ха-ха. За всеки случай да си стоя с шотгъна. Че ме малко страх. Някой са отблизо ми идва. И аз какво ще направя? Аре, само това ли? Бате. Добре, ще отидам там. Леле, хора, PlayStation ми направо хипервентилира. На мен ми е направило огромно впечатление. Аре, какво би става?
както казвах, на мен ми направило огромно впечатление, че... О, не забрах какво ще да кажа. Тук не... Окей. Честико неща. О, патронки. Ай. Откъде ме стрелят? Край си. Лека нощ. Така... Чакайте. Това е 29. Аз мисля, че съм повече. Аре, бе, батко, мръдни! Добре, защо от всякъде стрелят? Тук виждам, че са изчистили терена. Чакай, не би да трябва тук горе да има чест? Явно... ето. Жалост няма да вземем базуката. Ще изпия този щит. Ще дойда насам. Ще взема ето това. Ще взема още един щит. Дори два. Така си в 3. Където е? Не, никакъв шанс. Стоя съм. Защо на хора, които не могат... Аз чудя защо на хора, които не могат да си опазят силните оръжия, им се дават силни. Неп. Това е нещо, което чуя най-много. Защо на хора като мен се дават толкова силни оръжия? Аре, бе, бате, не мога мина с престъла. Не. Аре, бе, бате. Всъщност, аз имам това. Харев мен да ми ще взема това. Това е без това е добро отблизо.
човек ли видях аз? Значи, хора, кажете ми, на мен ли ми се преструва? Или преди малко буквално мина човек зад мен? Тук има човек със сигурност, обаче избягал. Така, надявам се да не стане като миналия път, защото хора, когато ми купиха Brawl Pass-а, и когато си го купих, с ви бъксите, аз записвах, разбира се, обаче я познайте на кой записа му се е стил. Правилно на мен. Така... Къде стрелят? Тях само, че патрон мина. Аре бе, бате! Ще използвам малкия. Знам, че имам голям, просто няма да го хъла. Той без това не ми трябва. Той без това не ми трябват малките, така че съм си добре. Ще изпие един малък щит. Сега ще изпие един голям. Добре, две големи щитчета. Взимам си оръжието. И идвам да си взема още. Знам, че след малко ще ми свърши златото. А след малко... Опа, аз какво правя? Аз просто да направя така. Готово. Опа, забравих да взема щитове. Вече е без тока. Аз пък без тока, че не може, че вече няма щитове там. Аз ги взех всичките. 55 лео. Яко. Чакайте да се укрепи. Добре. Ще трябва да наречух. Идвам. Дъп. О, тия стрима. Чао. Аре, де. Често се презареждаше. Готово.
Добре, хора, аз ще умитам от тук. Че бурта след малко ще стигне някъде насам. Аре, ще отръжна това. Само бурта да не дойде насам. Ако това нещо влезе вътре в кръга, аз излизам. Колко патрона ще имам на това? 69, 67, 127, перфектно ми е всичко. Това е и автоматично и с добър мерник. Перфектно. Ой, тук се избиля. Така, нагоре. Ще чупа телевизора. Какво е това, бе? Да, сега то ще ми изхъби всичко. Разбира се. Батка не ми изхвърли се щита. Благодаря ти. Въобще не съм бухач повече от 1000 и нещо само за щитове и медкитове. Не, въобще. Аз пък те идвам 0.16. Да, точно както предвидих. Това ми е трета игра, 22 минута е сега. Хора, аз се опитах да си изглоба камерата, аз пък камерата да си изглоба стойката. Обаче една част ми липсва. Добре, така. Аре, мап. Добре, аз пак ще падна и тук. После ще отида към... Как се каже това? Беше среда. Ей тук да... Ей тук вдясно. Обаче първо е тук. Да иззема някакви по-хубави оръжия и да не умра. Ай, човек! О, не. Ей тук долу ще падна. Аре, умри! Така, благодаря. И на теб ти благодаря. Аре, медкит. Къде е това? Така. Благодаря. И на теб ти благодаря. Давай. Оп. Така. Оп, не тук. Айде, да.
1, 2. И сега да тичаме натам. Аз имам един кил, който го взех много по-често. Това какво има? Не. Това не. О, хора, ще ми трябва да режа отблизо. Това е единственото нещо, което ще кажа. Трябва да ми го режа отблизо. Добре. А? О! Това направих невидимо. Все едно. Не. Да. Хора, вие ми видяхте инвентара по-рано. След такъв инвентар е най-добре. Разбира се, само да можете да играете. Не, трябва да отида на тука. Пате! Поръждам, че се върти толкова... О, не, никакъв шанс. Няма да повече на тази игра, беше. Ще си изтрия. Остриям си. Така, кесъл. Махам си я. Добре, хора. Така. Аре, бе, зави го. Добре, това е много зле. Хора, и чакайте да взема нещо за ядене. Хора, ето ме. Опа. Аре, да отвориш се. Там. Чест. Окей. Това е добре. Мисля, че за всичко, което ми трябва. Обаче, чуете в колко има? 65, добре. Някъде го, опа.
Е така, тък му ще взема дърво, па ще вземе честа. О, сега е по-добре. Чакай. Бате! Ти тъпанария, мръсен Питър Грифлин! Хора, това май ще трябва последната игра, защото не знам кой ще гледа толкова. Какво става с камерата ми? Окей, сега ще падна ето тук. Така, хора, падаме. Аз пак ви казвам, това е едно от моите любими места. Просто тук, колкото и да е малко, има много лут. Да бе, батко! О, не, аз съм чал тук. Така, хайде. О, пажете. Къде е подявате пече за кутията? Окей. Това е нещо. Така, хора. Тук мяу. Окей. Дай ми щит. Какво е това чудовище?
Така. Опа. Това е по-добре. Знам, че са еднакви, обаче това има повече сложни неща. Окей. Чест. Благодаря ти, Боже! Ти ми пусна щит! Добре, хора, тук някъде метки, че има ли? Оп. Не си мисля, че съм те изпуснал. Абе, хора, аз да не съм някакъв господ. Това с нищо. А това е нещо. Тук, и тук има. Благодаря. Какво ще ми дадеш ти? Нищо интересно. Това не знам какво съм мислеше. Буквално не знам това какво съм мислеше. Опа. Благодаря. Това е заето. Добре. Нагоре. Окей. Благодаря. Хора, моля, трябва да съберем 50 абоната. Мисля, че толкова трябваше, за да се започне стрим. Поне така мисля, да. Окей. Добре. Така. Къде излизам? Добре, няма питам нищо. Тук. Чакай, това аз ли съм? Не. Не съм била със сигурност. Добре, всичко е обрано. И тук ли дори? Защо тапите толкова? Защо толкова? Защо е митик? Сега, какъв е смисъл? Все едно хора, аз тръгна там. Виждам перфектните оръжия. Така. Сега право напред. Какво е това? Zipline.
Какво прави оръжие по средата? Седно, няма да питам. Сега просто се дава и напред. И напред, и напред, и напред. Хора, това оръжие е много опи. Както и това да хора, е там отдолу. В ляво на оръжие ще дава патроните. Кил? Мисля. Това беше човек. Почти съм сигурен, че видях човек. Ай! Така става, като се опитваш да оцелиш от мене. Какво ще да кажем? Просто така става. С лошите хора. Абе, чакай. То ще е добре, когато му следвам оръжието. Окей. Това. Между това. Това. Имам митик шотгън, хора. Това не ми, че трябва да става. Така. Не. Или хора, просто кажете, без да лъжете, според вас моите... Добре, седно. Не, няма да взема. Добре, от мен да мине. Всъщност, я чакай. Добре, хора, така. Не, просто това ще ми е инвентара. Хайде. Тръгвам аз натам. Ама това има всичко, бе. Яко.
Хора, аз тук имам шанс. Добре, базе. Така, напред и напред. Звънят, не. Тъкмо хора ще да кажа, звънят ми. Добре. Колата плава. Хайде. Добре, защо? Добре. Тук трябва някаква постройка. Хора, тук бях преди няколко... 1 или 2 дни. Бях тук. И тук не е най-доброто място. Само това мога ви кажа. Тук не е едно от най-добрите места да се приземяваш, защото има много малко лут. Хайде, ужас. Ой, тук някой се го избили. Добре. Аз сега няма да откажа и на един... Хора, като ви кажа, няма да откажа и на един щит. То ще да кажа, няма да откажа на един щит. Я познайте какво иде пред лицето ми. Така, това ли? Добре, 14 секунди. Хора, не знам, защо като скоча ми взима толкова много. То скачането не толкова напред. Кой си има ето тук отпред? Кой се бика? Батемон ще дойде да го убийка. И да омазва в храста. И ги чакаме тия да си довият. The hell? Не. Чао. Как тия въобще не ги виждат тия честове, ми е въпроса. Не, батко, мама! Не. Хора, чакайте.
това ще е клипа от днес. Надявам се да не е прекалено дълъг. Хора, чакайте да взема. Оп. Оп. Хора, абонирайте се, лайквайте. За следващия клип ще се... За следващия клип ще се опитам да го направя с Марти. И хора, просто е това. Имам цел 50 абоната, ако можем и повече. Лайквайте, хора, и просто чао от мен, чао от моята държачка и от играта. Чао, хора!